Аз съм Слаги, не си играем Skywars, тук до мен е Лука Games. Сега сме в Rebonecraft и да скачаме 3, 1, давай. Смен си. Ти си с мен, ама не си до мен. Дин се. Нов 10 секунди. Айде. Опа, бати готинтайте ми. При мен първият е Снегов. Примерно. Виж тия шитове, бе. Почти цял сет, само души не. Аз съм стил сет, ама какъв? И аз цял сет вече. Това е работи, това. Лапис, ще си го взема. А дупка води ли? Нека се. Къде си ти, къде си? А, фак. Аз съм на кой средата. А ти? Аз сега не тръгвам по средата. Аз си Аз те видях. Аз си направя енчант неща. Си тъп. Много си тъп, сега ще я банка. Дебе, какво си правя? Оставете тази голубка. Какво искаш от мен? Кой ти вика да е, бе? О, то ще го бутна. Не бе, аз се бия с това. Някакво. Да, бе, щех да го убия. Ти умре ли? Да. Сега кой гледаш? Тук не е. Да, тук е Димпа. Дева. Не, не. О, 140 точки имам. Колко? Имам ли лапис още? Да. Момче. Момче. Ека си... На сестра ти да се окрути. Сега си направя път. Прави. Ай, умирай, бе. А? Умирай. Я съм че падна, аз се впътвате, не съм хич. Добре. Еми умирай, бе, не ми пука. Бе, паднах. Yes. Къде си? Виж мен. Нещо ти игра в никъде за това. Той беше регистр. Аре, бе! Лагер!
3, 2, 1. Смей си. Това мап е много гаден. Това там в средата. Имам лук. Где всичко по-докопа? Не всичко потребно. Не. Некой до мен. Имам малко лапис. Как ще падна, бе? Падна ли? Хора. Нека лев ми молят. Само опитам си да правя път. В пътовете не съм добър и ще падна. Ето паднах. Аре, по-бързо ще се дразна. Тука ли си? Хода, бе, Лукас. Аре, 3, 2, 1. Абе, отскочи така, бе, заедно ли сме? Да. Накъде? Какво е това? Аз те виждам, ти тръгна. Аз съм за тебе. Аз съм до тебе. Прости. О, да. А не. Обаче хубавите неща. Бах ти гадните неща. И той му само да често казва това смешното. Трябва да има и друга да още един И къде е? скалит. То това тая вода ми развали купчетата. Сега си го намеря. Намери ли? Абе, видех под водата, няма бе. Сега ще го намеря набързо. Имам малко камъни дърво. Мога да знам къде мога да има. Нема го тука. И аз паднах. Отивам некъде другата. Ако... Не. Ако падна, не знам. Ти път ти си правиш. Да. Аз си търся често, аз сега си го намеря. Аз мисля, че знам къде е. Не, там бе, сега аз видих бе. Само си ядеш. Не ми трябва. Там отгоре ще проверя. Дали са видих в главата бе? Има айрон. О, здрасти, Насе. Здрасти, направи си път до мене. Чето тебе не ти бил по пътовете. Имаш ли вода в тебе? Да. О. Искам си вода, къде ще почна да падам. Абе, аз сега ще направя. Още и да падна. Имаш ли храна? Дълг често може би да има. Нема сега хода. Идвай. Ето, скачай. Бе, идвай бе. Как летиш? Не лета. А, да. Виж, средата ли сме? Да. То тук нема храна в това живота. Я. Аз съм целият айрон.
Аз ще умра. Ели, аз умирам. И аз умирам. Аз излезнах на суша. Дай падай или да слуша. О, ендър перо. Взимам всичко, което мога. Не факт. Аз умрех. Аз умирам. Не, бабе. Сега, че тук горе на лодката, ще си направя живот тук. Живот. Аз съм в лодката. Чай, че и аз искам да се кача. Чакай да затворя. Е, ти после кой ще го затвори? Виж! Колко са от теб? Дай да си направим лодката по-голема. С какво? С купчето. Това да ми дървото. Искаш ли айрон меч? Некой ни дойде. Еле, неков ни дойде диамантен меч. Мене уби. Изведнъж. И аз.